Здравейте, приятели! Ето как да направите този слайм. Пластелин, исках да кажа. Той е много мек и много хубав. Първо ви трябва купичка и ви трябва брашно. Трябва да турите брашното вътре в купичката и да вземете вазелин и да турите вътре в купичката. И след това трябва да бъркате. Другото стане ето така. След това вземате и почвате да правите една топка. След това вземате нещо и почвате да го пипирате, за да може да не съхне. И това изобщо не е отровно, не го яще. Това е сам пластелин. И както ви казах, не е отровно и ви казах рецептите, нали, как да го направите. И ако искате ето такъв пластелин, направите. Не, приятно. И да. Ето как те можете да се направите. Ето е този пластелин. И още чакайте. Трябва да е където. Въображаемия си приятел ли чакаш? Ето е това. Вземете, ако искате, ето едно фенерче и настиснете. И гледайте. Защо питаш мен? Дали е мръсно? Не е мръсно. Това момче ме научи. И ни трябва вода. За супергероите. И ни трябва те Как сте? да късате, защото тогава те са развали пластелина. Изглеждате мили? И да, приятели, ето как можете да се направите ето това пластелин. Чао, чао!